кажеш? Господин Михайлов, като че ли двата отбора останаха доволни на спечелената точка. Имаше динамика, борба, доста положение, в крайна сметка сухи мрежи. Аз лично съм съгласен с вашето мнение, което е всъобщо най-вероятно. Да, получи се доста интересен матч. С интересни атаки към двете врати. С оглед на това, че ги пропуснаха и двата отбора, мога да съжаляват и един и другия, че не се поздравиха с трите точки, което води до това, че резултатът си остана на 0-0. Закономерна равенство. Ще бъде ли още по-силен Локомотив на Чущерен през настоящия сезон? Нещо, което показа особено през пролета миналата година. Така, Локомотив играе силно наистина контратаки. Чрез контратаки така създаваме доста положения. Единството, което трябва да поправим е реализацията и забелязването на головата. Там малко ни изоставаме. Доколко повлияе тежкото време, особено през първото полувреме? Тежкото време не е оправдание и за двата отбора. Каквото е времето, ние здравето не може да се борим. Излизаш и играеш, това е положението. Притискахте плътно домакините и създадохте доста притеснения при изнасянето на топката. Това беше залегнало като тактически вариант. Да, това не беше залегнало, да, от гледна точка на тактическите действия. Момчетата се справиха в интерес на истината. Но пак ще се върнем на малко по-назад, наказаме от мен, че липсваме завършите фаза, просто да бележим гол. Може да очакваме до края на трансферния прозорец, пък някой атакуващ футболист, който да реши този проблем. Пенчо Кубадински! Ще оставим въпросително. Благодаря.